Здравейте, аз съм Жустин Томс и съм част от екипа на ABC Design. Сигурно знаете, аз сигурно не. Защо се казваме ABC Design? Защото предлагаме всичко в областта на онлайн маркетинга. И точно за това искам да си говорим днес, за необходимостта да се правят цялостни решения, а не да се работи на парче. В този смисъл, вашия уебсайт е центъра на вашата онлайн комуникация, но към него има още много важни компоненти, които трябва да накачим, които да бъдат заедно намислени, добре да синхронизират един с друг, за да могат да работят добре за вашия бренд. Към сайта може да имаме нюзлетър, може да имаме social media, може да имаме мобилна версия, може да имаме блог, може да имаме работа с блогъри и така нататък. Всичко това трябва да бъде подчинено на една обща идея, общ начин на комуникация. Затова и ви приветствам по възможност да мислите комплексно за диджитал пространството и разбира се, ако искате заедно да помислим за вашето присъствие в интернет, можете да ни се обадите още сега. Но при всички случаи знайте, не дейте да работите на парче, защото евтиното излиза скъпо и малките парченца, не синхронизирани едно с друго, могат да ви струват доста повече, отколкото оптимизация на бюджета през една обща концепция.